Пак да се върна към госпожа Грозева, че много ми е мъчно за нашия приятел, съпруг, баща. И винаги мога да разчиташ на мене, на партията, на всички остали. Да, не викали се ми Роналдо, Меси, Мбапе, когато са се шегували с приятели. Само паси го Доминго да са казали. Но това е интелигенцията, градската. Добри, а Мария Калас, до тебе. Така че, оставете ги. Оставете ги, защото в за съжаление. И в това винаги съм обвинявал президента Радев, че раздели нацията преди години и половина. В момента отборите, така се наричат другите, ние също сме голям отбор, биват най-освирквани, тези, които са ходили на спортни състезания, звездите на други отбор. Те, които им вкарват голове, те, които са им най-добри. Така че това е нормално, те да са съсредоточени срещу мен. И как няма? Откакто е 20 години в политиката, Атанас Атанасов, няма победа никога. Няма победа Корнелия Нинова. Няма победа, ако не бяха направили измамата с машините. Първо направиха в полза на Слави Трифонов, после на ПП-тата. Вие го знаете. Затова им преча. Ма оставете, това е техен проблем, не е наш. За 6 месеца услужливите медии цитират сутринта Атанасов, чух на Гален от Джуджи, както му викахме в МВР, когато ми беше замесен. Казва с уважение, защото аз го уважавах тогава. Каза, че за 6 месеца направили повече, отколкото аз за 12 години. Винаги е бил семпъл човек. Но този път беше прав. Тока се качи 5 пъти повече, отколкото за 12-те години при нас. 5 пъти. От 80 и няколко. 4, 500 стига. Газа се дигна 5 пъти. Направиха 5 пъти по-скъп газ. Тока, а нафтата и бензина почти двойно. Също и за метан. Си речи, те за тези 6 месеца успяха да ликвидират всичко, което ние 12 години пазехме, а инфлацията ни беше 1-2 максимум. И когато давахме 50 лева повече на пенсионерите по време на кризата, те си бяха 50 лева. Те в опита си, с услужливите медии, стигат до глупостта да говорят, уважаеми, че инфлацията им била привнесена. Ама вземете средната за Европа 7-8, тук 20. Значи привнесоха откъде? Освен това, пак услужливо не им задавате въпроса. С кое и защо поскъпна енергоносителя, наречен електрически ток? Ми тук е Маришкия басейн, Кюмура. Е наш, български. Миньорите българи, електропреносна система българска, централата държавна. Откъде скача ток? Питам ви, кой ви го привнесе, бе? Защо не питате, кой привнесе тока? Откъде дойде по-скъп ток? Някой от вас услужди мога да каже, ама да, да, ама то има либерализиран пазар. Как в Унгария, как в другите държави, във връзка с кризата, COVID-кризата, война, да речеме, вземете Гърция, се компенсират всички тези мерки на тяхно место. Тя да не стана и аз да говоря в трето лице,
Но, по време на нашето управление, щях да отида в Брюксел, да кажа на колегите, една година, ако трябва да глобете, пуснете ли инфриджмент процедура? Няма да дигнат цената на тока. Няма да спазват това условие за една година. И ще остава българския бизнес и потребител на тази цена. Защото всичко е наше. АЕЦ Козлодуй е наш. Свежото ядрено гориво е наше. Ние сме го заредили. И един и другия ряд. Кое би, уважаеми медии, им дигна цената на тока, ви питам за пореден път. Услужливи, вчера гледах и BTV, и Нова, един след друг, лъжат. Защо? Кой ви дигна цената на тока, ви питам? Кевър ли ви го дигна? Кюмура ли ви го дигна? Миньорите ли ви го дигнаха? Кой ви дигна цената на тока? Газа, имаш ли договор до нова година? Имате ли? Имате. През това време отиваш, подписваш дългосрочен 5, 10, 20 годишен договор с Щатите, с Египет, с Катар. И от 31 януари изтича договора, закриваш го, минаваш 100% на втечнен газ. Бойко Борисов, Теменушка, Делян Добрев са ви направили компресори, интерконектори и двете пристанища за втечнен газ, Александрополис и турското пристанище могат да докарат колкото искате газ. Над 25 милиарда услужливи медии ви е направил ГЕРБ. А от транзита по Балкански поток получавате по 800 милиона. Айде малко да спреме да си говорим за Бойко Борисов. Дали трябва да... Кого ви интересува дали съм лидер или не? На кого преча? И това каза Плевнелиев сутринта. Това им каза. ГЕРБ е неговото чедо, неговото дете. Как да се махне от децата? Това ли искате от мен? Да остава като БСП Киро Петков да си ги боцне Корнелия Нинова на брошко от едната страна, Христо Иванов да България от другата Сатаназов и тези партии вече ги няма. Аз съм гледал БСП след Първанов. Срина се. Корнелия Нинова два пъти подава оставка заради слаби резултати на избори. И сега се кандидатира за управляващ пак. Под 10% партия. Христо Иванов и Атанасов се чудат как да се закачат на брошката, съответно на ПП-тата, за да влезат в парламента. Социолозите им дават, че може да не влезат. Сиреч, партията на промяната ще има две брошки. БСП и да, България. Няма да дам ГЕРБ да стане брошка на никой. Защото ГЕРБ е водеща партия. Системна, здрава, евроатлантическа. И мен не ме интересуват лидерите на другите партии. И 1% да има една партия. Аз я уважавам заради тея 100 000, които стоят зад нея. Тях уважавам. Те са българските граждани. Тая зала мафиоти ли сте? Я чакай да ви питам. А? Откъде на къде някой си слага такива? Всеки ден, всяка събота, днеска е понеделник, вечер, гледай колко народ има. Откъде на къде? И днеска, аз само като видях кои журналисти ви се обади, разбрах каква е посоката. Няма ГЕРБ да ви го дам да го щупите като НДСВ, царя ви послуша. Дръпна се и НДСВ изчезна. Няма да ви дам да се щупат като БСП, когато се дръпна Първанов. Няма да ви дам и със СДС, което се случи, когато Иван Костов, един силен лидер, напусна и остави такива като Атанасов. Как щяха да изглеждат тези партии, знаете? Много по друг начин. Дори въпроса, дали смятате, бе, всеки ден това е. Добре, напускам. И какво се случва? Почват по същия начин да ви пазарат кой за министър, кой депутат, да ги купуват. Биткоини им плащат на тея, където напускат. Знаете ли, има един варнец. Ма, те след време ще излезат тези работи, ще се смеете, ще се забавляват. Така че, ние, е така, просто с удоволствие го говоря това. С удоволствие.
Нито щяхме да дадем да се дигне бензина, нито нафтата, нито газта, нито тока. Каква е разликата между промяната и ГЕРБ? Че те вкараха посредниците. И от едното место 300 милиона на месец от петрола, бензин, нафта, излизат от джобовете ви и отидат чужбина, а от другото 100 милиона отидат посредници. Уж сме бедни, по половин милиард на месец отидат чужбина. Що? Щото се занимаваме цял ден. Не ги... Росен Плевнелиев им каза толкова важни неща. Има нова геополитическа ситуация. Има Запад, има Изток. Ние къде сме? Затова, когато събрах партията, им казах, бързо трябва ветото да пада, защото Балканите трябва да остават в Европа. Така ли беше? До един, 59 депутати подписаха. От ПП-тата не подписаха всички. Имаше въздържали се. Имаше против. Въобще не искам да ги обиждам, защото интервютата и скандалите помежду си, които водят. Но виждате, живота, Господ, аз за това съм вярващ човек. Той забавя, но връща. Днеска президента Радев видя разликата. Дори в най-влошени отношения между нашите институции на времето. Когато тръгнаше за чужбина, пътуваха министри, които е поискал. Когато правеше консултации, аз поне се оттегли, не ходя на тези консултации, нашите представители отиват. Питам ги тези уважаеми медии, що не върнете първото слово от парламента, когато Петков каза, че щял да върне парламентаризма, държавността и отношенията между институциите. Минима той не наруши конституцията. Първи път, когато подписа неверна декларация. Нима не го чакаме 5 дена си подаде оставката, а има правила. Нима днеска при баща им или при баба им, защото Паскаля вчера истински се забавлява. Вика, ако Радев е отрочето, цитирам Паскаля, Костин Паскаля, от БСП. Ако отрочето на Корнелия Нинова е Радев, а Кирил Петков е отрочето на Корнелия Нинова, значи тя му е баба. Е отрочето на Радев, значи Корнелия Нинова е баба на Кирил Петков. Паскаля. Паскаля. Виж, кмет на Благоевград. Червен кмет, който беше разкопал града, дойде като кмет, помоли ме, направихме едно ПМС и му оправихме улици. Червен кмет. Мога много да се забавлявам с тях. Такива обиди, които се нанесат от тези дни, помежду им. Да се прострелват с оръжие, съседи какво са. И ние пак много държавнически. Му казахме, ако е вярно интервюто ти в Гардиана, то е вярно. Вкарай сега един закон, както за бюджета, за оръжието, за газа, 100% диверсификация. И в сряда ние ще го гласуваме. Нали така? От кво се плашиш? Що се плашиш? Ние, за разлика от тебе, когато става въпрос за нашата геостратегическа ориентация, еврозона, завиждам на Хърватия, завиждам на Пленкович, бяха зад нас и вече са в еврозоната, бяла държава. Ние щяхме да сме оня ден там, ако не беше Асен Василев. Коварният номер, където са замислили сега на Радев, да не изтеглят нов дълг. Не, че е хубаво, но те профукаха парите и не изтеглиха 4 милиарда лева, 2 милиарда евро. Защото знаят, че отидат на избори, искат президент и служебното правителство да нямат пари. Когато ние оставихме държавата, излязохме от управление. Оставихме 16 милиарда. Да се дострои Хемус, да се достроят всички инфраструктурни проекти и 12 милиарда в резерва. Те сега правят точно обратно. Те искат да се закичат и с мантата на антиборбци с корупцията. Представяте.
Ми те или борци с инхаус процедури. Вие не чухте ли Плевнелиев, за да го извадите в акцент, че първата инхаус процедура беше Дженкор за 1 милиард долара? Това не го ли чухте от Плевнелиев? Не. Не, не е готино. Не е готино. Корумпирани са. Факт. Тежко корумпирани. Факт. Тези, които излязоха няколко хиляди, те още не могат да проумеят, да разберат как тези семейства се облагодетелстват на техния гръб. Това не могат да разберат. Ние го направихме, Дани, защото искаме Балканите, искаме България. Да има ясна позиция по еврозона, по Балкани, по разширяване, НАТО, помощ за Украина. Това е нашето семейство. Тук отзад пише граждани за европейско развитие на България. Нашата пъпна връв е там. Те вече, понеже няма какво да кажат, почват да приказват старите им неща. Само, че забравят една уважавана от мен Петя Владимирова, тя само си ходи и си пита за гьол и локва. А ние от година и половина не сме там повече. Кой ни питаш нас? Преди това имало толкова министри вече. Питай ги тях. Кой ни питаш нас? Ние от година и половина не управляваме. До кога ще ни питате нас? До кога? Защото не е изгодно, не? Не е готино. Да ги питаш те. Що не ги питат за Джем Корбо? Абе, всеки наш появява се го питат нещо срещу мен. За Джейм Кор, защо не питате? Инхаус процедура за 1 милиард долара с арбитраж Париж. Що не питате? Що не е готино да питате? А? Ако искате, питате. Свобода е. Мо, питате, мога не питате. Питайте на мене дали ще подам оставка. Няма да подам оставка от партията, който те не ми дават. Отдавна да съм го направил. И мислех да го направя на конгрес. Ще дойде не много далечно време. Тези същи ще разберат, както разбраха партньорите, че те не стават за нищо. И тогава ще дойдат и ще търсят помощ. Нито газ ще дойде през юни, нито цените ще паднат. Жито колко искате. Рекордни добиви в момента на ечемик. Рекордни. Ние произвеждаме храни, произвеждаме енергия, произвеждаме олио. Втори сме по производство на слънчоглед. Така ли е, Деси? Да. Е, защо е 7 лева олиото? Нали Корнелия Нинова вместо говори за Борисов? Да каже месеци наред, що продължава да се дигне? От 2,60 стана 7 лева олио. Нали ще се бори с пекулата? Пита. А дървата колко са ви? Вместо да си гледат работата, те само се чудат как да останат на поста. Даже разбирам, че и в оставка продължават да сменят замминистри, министри. Те не могат да повярват какво им се случи. И аз ви казвах, не трябваше да правим вод. Те не могат да удържат и един вод. На нас 7 вода ни направиха, ни един път не ни бутнаха. И защо паднах, уважаеми медии? Защо? Знаете, не разделиха парите. Добре, че се скараха, за да видиме истинската им същност. Оня от там, от сградата за президента, оня е президента вече. А го помна Кирил Петков, като го погледна на клетвата. Уважаеми господин президент! И днеска не му отида на консултация. За 6 месеца. Сиреч, парата ги толкова ги блазни. Това са пепета. Къде има парите ста? Само това ги интересува. И представя си, в Брюксел казал, Митрофанова и Борисов ме свалиха заради Македония.
И там половината са ми приятели, 10 години сме заедно. Как ще се те свалили те? Свалите корупцията. Кой да разплаща на фирмите, от кой да гепите пари? Това ви свали. Това ви свали. И Гроздан излезе и казва, не искам Караджов, не искам да им дам пари, не искам, искам просто да построя улици. Да си достроя ремонтите. Тракия е безобразно състояние. Безобразно. Няма мантинели, не поддържан, само яни. Това, което ние сме ремонтирали тук около Черпан, Стара Загора, Нова Загора, друго яче изглежда, да не? Уважаеми, с голямо уважение се отнасям към вас. Голямо уважение. Какво да кажа за екипа на Грозев с форлайтър, както казват Хара, или водач Галя? Нищо хубаво не може да обещаете повече. Сиреч, нито ще се правят улици, градини, училища, саниране на блокови изгради. Защото бюджета за вас няма пари, уважаеми медии. Няма. Общините са хвърлени на кучета. Да се оправят както намерят за добре. Как ще плащат църквите, манастирите, тока? Как те ще плащат уличното осветление? Компенсация? Няма. По-слаб бюджет не е имал. Но понеже пъкленият им план е да остават президента без бюджет по време на служебното правителство, и затова днеска виж какво оправдание намират да не отидат на консултации. Било им важен бюджетът, а били на комисии, и нашите са там. И Кирил Ананиев са там. И другите са там. Толкова им било важно. А като Радев беше си умрука напред, не им беше важно. Тогава бюджети нямаше. Тогава COVID-криза нямаше. Миграционна криза нямаше. Колко пъти им дадах? 500 милиона дадох в държавата за избори, докато им нагодат резултат. Миналата година. Да им нагодат резултат. Ей, какво? За да излезе пред хората, че се прави на важа. И без петел ще съм. Толкова. И без тях ще съм. България ще има винаги. Народът ни е мъдър. И бързо ги разпозна. Затова шеметно падат надолу. На практика вие с този год ги спасихте. Вие им спасихте удара от земята. Направихте им голям жест. Голям жест. Вие ги съживихте. Те бяха заминали. Но, ако ги бяхме пък оставили до край, тогава на тези хора нямаше да можем нищо, ама нищичко, да обещаваме, да успокоиме, да сме по-съзидателни. И затова си им казах, стига заклинания, кой с кого не може. Дайте 5-10 приоритета за страната, да ги подкрепиме. Все за министри кандидати има. От опит го знам. Голяма наплива. Се намерят. Няма страх. Но, ако не се преформатира управлението, така както ниже се грижихме, не само да получавате пари от еврофондовете,
Питме кафе да ми разкаже за Америка, ще върна от Америка. Стана въпрос, че аз съм се оттеглил от преговори. Оттеглил съм се от депутат. Оттеглил съм се от кандидат за премиер вече няколко пъти. Оттеглил съм се от кандидат за министър. Оттеглил съм се за главен секретар. За кмет на София съм се оттеглил. От всички държавни служби. И се занимава с партийна работа, което докато бех премиер 12 години, аз не съм бил на партийно събрание, знаете. Знаете ли? Сега обратно. Нека си има изпълнителна власт. Аз съм си в събота бях в Монтана, 1300 човек. Днес съм в Нова Загора. Аз се занимавам с партия. И ако те нямат партия, аз не съм им виновен. Разбирате ли? Това си говорих и той каза, да, както и Христо Иванов се оттегли и в този кабинет, Христо Иванов не е министър на правосъдието. Това сме си говорили, той това каза. И ако сте забелязали изречението му преди това, той каза, че ГЕРБ е неговото чело, неговото дете. Са Борисов това. Кой не е това? Ето, виждате ли как една жълта фейк новина, добре скълъпена, през точно определени медии пусната, не ни питат сега, що общините нямат пари. Аз сме на избор за кмет. Че избираме кмет. Нова Загора трябва да изберем между нас, тя и другите най-добрия. Дали е възможно? Що за въпрос? Зависи от изборите. Зависи от резултата. Ако те продължават да не искат да помагаме на Украйна, ако те продължават да крадат, ако те са корумпирани, ако продължават да искат да обслужват на определени руски компании и горивото да стане 4 лева или месец. Естествено, че не искат. Със, без, това си е работа на техните избиратели. Демокрацията казва, колкото гражданите подкрепят една партия, тя има такава електорална тежест. Хайде видим, те могат да ви влезат. Този път може машините да не им се получат. Ако има и хартия и машини, много възрастни хора, които се оплашат от машините, ще знаят, че ще гласуват. И БСП може да им наредят това, което е за вас. Значи, с тези въпроси до тук. И аз очакване няма. По тази тя ме опитва с 10 по нас, тя цял ден е с президенти, с премиери, с депутати. Аз съм централата, там лидер. И аз да чуя нещо. Съм банка и няма ток, даже и не чуя. И от как да кажа, реваншизма също не се казва. Държава тръгнала по този път, който те накрая стопира. Така че, било какво било. Сега да помислиме да направим нещо в тази зимна криза, в която те ни вкарат. Войната в Украйна нищо не ни пречи. Ние нямаме верига на доставки, уважаеми от Украйна. Нямаме. Китай е отворен. Какъв е проблем? Напротив, ние изнасяме, ние печелим. Грозно да се каже, но България печели. Друг въпрос има? Желая вам щастлив редовните, да продължаваме и даваме напред.
Така че... Не, другото е нашето. Без кабелите. Без кабелите. Благодаря.